Става въпрос за днешната дата. 9 май, денят на победата. При мен стои от вече професор Станислав Станилов, народен представител от Политическа партия Атака. Добро утро, професоре. 9 май, денят на победата, го поставям като тема, обаче вижте какво поставят и медиите. Медиите поставят следните заглави. Аз ще започна с това за коментар. Отбелязваме деня на Европа. Първо и после. Отбелязваме деня на победата. В случая цитирам от сайтът NewsBG. Дали цитирам от NewsBG или от някой друг, ето да се види хубаво заглавието. Отбелязваме деня на Европа и деня на победата. Според мен, поне да ги бяха разменили, поне да е първо деня на победата, после деня на Европа. Значи ден на Европа преди победата не може да има. Пред победата и тогава може да стане. Каква е хронологията на журналистите? Защото ако не беше победата, Европа нямаше да я има. Щеше да бъде нацистка Европа. 9 май се отбелязва като деня на Европа от Европейския съюз и НАТО, но и като денят на победата от страна на Русия. В това изречение виждаме вече ясното геополитическо и икономическо противопоставяне. Ден на Европа празнуват ЕС и НАТО, денят на победата Русия. Навършват се 74 години от края на Втората световна война и 64 години от декларацията на Робърт Шуман. Декларацията на Шуман, с нея той предлага създаването на Европейска общност за въглища и стомана, която, както знаем от събитията в историческия преход, предвижда обединяване на производство на въглища и стомана на страните участнички. Основана от Франция, Западна Германия, Италия, Нидерландия, Белгия, Люксембург. Така наречената Европейска общност е първата от редица наднационални европейски институции, които в крайна сметка се превръщат в това, което днес наричаме Европейски съюз. И говорят за декларацията на Шуман, пишат, а за денят на победата, професоре, нещо ми се губят изреченията. Няма ги. Защо така? Защо медиите не пишат за денят на победата? Историята такава, каквато е, никога не е могла да служи в реалната политика. В реалната политика служи историята такава, каквато я виждат победителите. Това е истината. Кои са победителите от Втората световна победителите война? Хайде да уточним това като за начало. Значи победителите във Втората световна война са всички европейски народи и Америка, които са били срещу България, само че руската победа е отделна. Тъй като Русия пречупи гръбнака на фашистска Германия, тъй като Русия даде най-много жертви, тъй като Русия изнесе най-голямата тежест. И аз мога да цитирам един германски фелдмаршал, който казваше: нашите войски воюват на изток, на запад воюват нашите пожарникари. Малко е унизително, обаче като погледнем продължителността на сраженията, количеството войски, количеството техника, количеството произведена техника и така нататък, не може да става дума и за сравнение. Само че, както в началото казах, от Втората световна война най-големите победители наистина са западните държави и наистина Америка, защото те се възползваха от руската победа и днес. Нали, те са на върха, докато Русия се бори за своето оцеляване, за своето аз, за своето съществуване като независима велика държава. Това е резултата от Втората световна война и колкото повече руснаците празнуват своя ден на победата, толкова повече дразнят западняците, защото те искат да омаловажат тази руска победа. Да я снижат до положение, в което тя да бъде, кажи ли, че забравена. Защото американците и руснаците са дали близо 50 милиона жертви, което е нечувано число жертви в каквато и да било световна война, докато американците са, доколкото си спомням, към 1 милион са жертвите и може и да са и по-малко. Всъщност, сега основната теза, която се пропагандира и дори за нашите зрители, които гледат едни от големите исторически канали световни, National Geographic, History Channel и така нататък, впечатлението, което се създава от тези канали, е всъщност как Съединените американски щати излизат основния победител във войната, а Съветския съюз тогава като нещо второстепенно. Значи, в двете световни войни американците дали да влязат във войната се колебаят толкова дълго. Даже Втората световна война влизат заради една провокация. Акцията на японците Пърл Хърбър, която пречупва общественото мнение в Америка. Всъщност, американският президент Франклин Делано Рузвелт е знаел за тази акция, но нарочно не е взел никакви мерки, за да принуди американския народ да се съгласи да влезе в тази война, mm-hmm. като е предвидил, както и в първата страна, че Америка от тази война ще има огромна полза,
което е вярно. Европа и Русия остават в огромни парични дългове към Америка. В Европа това едва оцелява икономически пак с американска помощ и изпада в пълна зависимост от Съединените щати. До днес резултатите от Втората световна война не са изживяни, не са премахнати, няма равнопоставеност на силите и така нататък. Германия... Но това не се ли дължи на събитията по време на студената война? Не. Още след, веднага след победата в Втората световна война, американците окупират Германия, там има над 300 баси и до ден днешен Германия е окупирана държава. Ето алтернатива за Германия. В предизборната си програма за европейски избори иска премахване на американските бази от Германия. Да. Ако не беше окупирана Европа от американците, днеска отношенията между Европа и Русия щяха да бъдат съвсем други. Ето ги, ето ви коментар за Втората световна война в днешния реален свят. А иначе, че да се поставя 9 юни като ден на Европа преди деня на победата е глупово, е, не загубил. Това е менстрим политика, всъщност. Един акт загубил всяко приличие, но тъй като в политиката приличието е много рядко срещано явление, няма лошо, както казвам. Към днешна дата, според вас, основаваме ли, разбираме ли мащабите на Втората световна война? Можем ли да си представим всичко това, което се унези, е случило? Унези, които познават историята, интересуват се от нея, гледат документални филми, четат оригинални документи, са наясно това кръвопролитие какво представлява изобщо. Когато човешкият живот не е струвал нищо. Няма значение на кого. Да. Иначе обикновените хора, повечето от хората, които не учат в дълбочено история, на които историята днес в българските училища, тази история се представя по един превратен начин, те не могат да имат представа за това, но винаги обществото, широкото общество не е имало представа за дълбочинна представа за историческите събития и е било доста далеч от истината. Трябва дълго, много дълго да се обясняваме. Да говорим, че само професионалните историци, които са на много високо ниво, могат да обяснят конкретно взаимовръзките, обстоятелствата, събитията, ролите и прочее, и прочее. Иначе хората... Но тази тежка информация как да стигне до обикновения? Не може да стигне. Това е въпрос на добросъвестността на учените, които се занимават с тези проблеми, с историята по принцип, да я представят на обществото обективно, а не през позицията на тези или онази идеология. А обективното представяне е трудна работа. Добре, днес България и институциите у нас, президентство, Народно събрание, изпълнителна власт, честват, разпъва се едно знаме пред президентството на Европа, слуша се одата на радостта. Според вас, кое е по-добре? Денят на Европа или Денят на победата? Как трябва да се честват тези дни в България от родните ни институции? Да ви кажа... Преди това, че в момента България е член и на Европейския съюз, преди това, че сме членове и на НАТО, харесва ли ни или не, разбира се. Да си кажа право, не знам. Не мога да кажа. Аз предпочитам да празнувам Деня на победата по определени обстоятелства. Но като казваме България е член на Европейския съюз, член на НАТО и прочее, трябва да видим какви са резултатите от това членство и какво България печели и какво губи от това. Защото България почти нищо не печели, а какво губи. Губи същността си, себе си губи, тъй като европейците наложиха определени програми на образованието, които изкривяват... Които изкривяват именно историята. Те изкривяват не историята, а идентичността на българите. Какви са българите? Защото какви са българите е от формирането на българската народност до ден днешен и зависело винаги от обстоятелствата. И какво представляват българите днес, например? Поглеждаме половин хилядолетното турско робство, владичество, както да го наречете, след това историята на Нова България, която е била винаги в едни големи коалиции срещу Русия, след това България в коалиция с Русия и така, и всичко това нещо трябва да се прецени обективно и да скаже, ето сега, ние сме на това положение, защото по тези причини. И тогава задават въпроса българите, какво трябва да направим, за да не бъдем. Но аз няма да дам отговор на този въпрос. Добре, аз връщам се малко назад в годините. В Народна република България, 9 май, искам да подчертая, че не е официален празник. Да, не беше. Но този ден се отбелязва тържествено, като повсеместно се поднасят цветя и венци на паметниците на загиналите български и съветски войници, участвали в бойните групи 41-44 на БКП и партизани, организират се и други тържествени мероприятия. След 10 ноември 1989 година, драги зрители, В България се прекратява организирането на официални тържествени мероприятия по случай Денят на победата.
на този ден започва да се отбелязва съответно Деня на Европа, посветен на мира и обединението. България, както и в Европейския съюз, Денят на победата започва да се отбелязва на 8 май. Въпреки това, всяка година русофили, евроскептици, вижте какво пишат медиите, левичари, това е определението, левичари в цялата страна продължават да празнуват 9 май. Сега, ако оставяме на страна, нали, че за да празнуваш, ти трябва да си русофил, евроскептик и левичар, видите ли? За това е глупаво. Има глупаво, много, е, но... много хора, които цитирам са... Цитирам официален източник. Има много хора, които са евроскептици и не, и не са левичари. Аз, например, не съм ляв човек. Аз съм евроскептик и русофил. Има хора, които... Еми, най-голямата партия в България, най-дясната партия на времето преди втората страна е била демократическата партия, но тя е русофилска партия. А, така. Това е положението. Добре, как трябва да се гледа на, на ролята на България? Как трябва да, какъв исторически правилен, истински прочит трябва да се направи за участието на България във Втората световна война и предвид резултатите към днешна дата? България трябва да бъде неутрална държава. България трябва да бъде в близки отношения с Русия и да не участва в световните конфликти. Да не отива в Афганистан и в Ирак и така нататък, да си, както правят гърците, да си седи вкъщи. Защото една малка държава с малки ресурси не може да... Има една пословица, когато атовите се ритат, магарятата теглят, поне да се пъхат между тях. На това не бива да се прави. Аз не знам доколко е възможно при сегашното състояние на нещата, но нещата бяха обърнати при промяната, когато Елцинова Русия предаде българите, отказа се от тях, каза идете където искате, идете в НАТО, идете в Европейския съюз, вие повече не сте ни нужни. А сега има руснаци, които се сърдят. Но Бог с ним. Как се отбелязва днешния ден в Русия? Е, днешния ден е с парад, с много големи, много големи тържества. Това за, това за русите е един наистина грандиозен празник, тъй като, тъй като никога Русия преди това не е била на ръба на, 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 на унищожението и е успяла да преодолее една нечувана световна сила, защото нашествието на германците в Русия не е само германско. Цялата европейска промишленост работи за Русия. После там има румънски войски, има испански войски, има унгарски войски и какви ли не. Там... Колко, колко милиона са жертвите, които са дадени от Русия по време на Втората световна? От Русия всички жертви се смята, в самата война се смята за 25 милиона, а максималният брой на умрялите от глад, от репресии, от какво ли не, още се смята, че са към 50 милиона. Не съм сигурен, че са толкова, но те не могат да бъдат изчислени. Защото от жертвите на, на фронта има един голям процент, които са водят безследно изчезнали до днес. Не, не е доказана смъртта им. Да. Това е една грандиозна касапница, в която по някое време не е могло да се разбере кой какъв. Добре, защо, защо към днешна дата всичко това, професоре, това нещо се оставя на страна, не се говори за него, или ако се говори, то бива с една точно определен, син точно определен целенасочен нюанс. И пак ще го повторя, това е ясно. Защото историята се използва за, от политиката за, за най-различни цели. Добре, кой да го направи тя, това тя разграничение? Кой да го направи? Кой да спре да го използва? Историците ли трябва да прекратят всеки, това нещо претенции, или политиците трябва? Историците не могат да прекратят нищо. Историците могат да си... Има, има и ваши колеги професори, които също злоупотребяват с истината в историците. Не става дума за злоупотреба, става дума за проклетия български конформизъм. Срещу пари много хора са готови да, да си плюят в лицето. Въпросът е такъв. Въпросът е такъв, че, че историците могат да дадат експертно мнение, а полицията трябва да преценят как, коя да използват. Дали обективното или субективното или целенасоченото и така нататък. Mm-hmm. Най-добрата политика, съм казвала, е честната политика. Т.е. какво? Да не се отказваш от идеята си, от самата си идеология. А идеологията на такива партии като Атака е такава. Истината трябва да излезе отпред. Да. Днес, уважаеми зрители, както в Москва, така между другото и в редица европейски градове, включително и в София ще се проведе безсмъртен полк. Безсмъртен полк България, уважаеми зрители, ще се проведе в днешния ден. Основен организатор на Национално движение Русофили, между другото и редица неправителствени организации, които се борят за подобряване на връзките между България и Русия, също са, са организатори.
тук и са организатори и политическа партия Атака и конкретно ръководството и за град София. Призивът, който се оправя, присъединете се към Безсмъртен полк България. Чета основната информационна сводка. Построяване на полка, то ще започне в днешния ден, драги зрители, буквално след по-малко от един час, на паметника на Незнайния войн, която се намира до базиликата Света София. Там ще се положат цветя и венци. Колоната ще тръгне в 9 часа и 20 минути към паметника на Съветската армия, а в 10 часа ще се положат цветя пред паметника на Съветската армия. Обръщам се към вас, защо трябва да се включат хората в Безсмъртния полк, професора, и какво символизира той според вас? Безсмъртния полк символизира подвига на всички, които са били срещу фашистска Германия. Няма значение партии, държави и така нататък, те са Безсмъртния полк. Те остават в историята със своя подвиг, със своята саможертва и така нататък. България в това отношение се намира в много, как да кажа, в една много, много казано иначе и любопитна, интересна ситуация, защото политиката на Борис III е била винаги с Германия, никога срещу Русия. Той е единственият български държавник, който е следвал тази политика до самата си смърт. Той не изпраща български войски на Източния фронт. Той поддържа дипломатически отношения с Русия. Малко преди сключването на договор между Германия и България за присъединяване на България към моста, той изпраща един от своите най-близки генерали в Руското посолство през нощта да пита, понеже това е 40-та година, да пита: ние влизаме в съюз с Германия, вие какво ще кажете? Какво ще кажете? Посланника казва: ние сме съюзници с Германия, може да кажем всичко най-положително, и ние влизаме в тази цялата история. Имало е опити да бъдат пратени на източния фронт войски и лично Хитлер се е застъпал за тази идея. Цар Борис е отговорил, че не може да рискува, защото тези войски би може да минат на руска страна заедно, казал той, с оркестъра и с знамената. И затова никой не е пратил нищо, но най-накрая Хитлер е успял да го склони да обяви, да обяви война на Англия и на Франция, от което знаете какви са резултатите. Да. Да. България, сега ние честваме този безсмъртния полк от най-отявлени десни консерватори, малките партии на България, които са прозападни по своята идеология, казват, че какъв безсмъртен полк, България е била срещу този безсмъртен полк. Само, че да. България не е била срещу, не е воювала срещу този безсмъртен полк. А първо и второ, самите бомбардировки в София са спряни от Рузвелт по молба на Сталин. Не са спряни по хитлериски. Тоест, винаги. Това е много интересно. Най-големите такива диктатори, най-силните хора в света винаги са обичали България. Един Хитлер, един Сталин. И така нататък. Това е на шега. Разбира се. Но ние, към професор... нас винаги е имало... Към нас винаги... Ние сме единствената държава, участничка във войната, уж участничка във войната, втората страна на... с тази история на Англия и на Америка, които не сме загубили частица от територията си. Единствената държава. И това е благодарение на политиката на Съветския съюз. Професор, да поговорим и за днешната военно-политическа обстановка, предвид и деня 9 май, денят на победата, който е характерен в Москва и парада, който се провежда там. Днес зрителите на телевизия Алфа ще наблюдават на живо военният парад, който се провежда на Червения площад. Всяка година редица анализатори с трепет очакват да видят новото въоръжение на Руската федерация, което по техни думи заплашва изцяло сигурността, световния мир и какво ли още не. Този парад военен, който ще наблюдаваме и днес, отново подчертавам, в ефира на телевизия Алфа, каква символика праща на света? Наистина ли, вярваме ли в тази теза, която те изповядват? Вижте ги руснаците, как дрънкат оръжие там. Те искат да ни нападнат, те ни заплашват. Сигурен съм, че и вие сте ги чували тези коментари, и вие сте чели тези анализи. При сегашната ситуация, реалната ситуация, Русия няма да нападне никого и не е в състояние да нападне никого, по простата причина, че тя е по-слаба от своите противници. Тя е по-слаба, руската армия е по-слаба от натовската армия, Русия като въоръжение, икономическа мощ и прочее, е по-слаба от Съединените щати.
Русия, само че Русия се опитва да поддържа нивото на въоръжение и на възможности в състояние да не може да бъде нападната. Тоест, те се отбраняват. Русия с конвенционални оръжия, ако и да е победена, тя не може да бъде окупирана, което не е никаква победа. И второ, тя е ядрен гигант, с който не може да се разговаря по този начин. Аз смятам лично, че такива големи глобални войни, като Първата и Втората страна, не могат да се водят повече. Войните ще бъдат съвсем други, ако се водят изобщо. И че американците напразно дрънкат оръжие и мислят, че даже това е доста изкуствено. Те искат да притиснат Русия така, че тя да може да отстъпва на техните цели и желания. Какви са техните цели? Да няма историческа Русия, да има една държава, устроена по западен образец, където транснационалните компании да източват руския природен ресурс. Това е основната. Както е казвал самия Хитлер на заседание, всичко това с лагери, евреи и прочее, са глупости. Ние се борим за ресурса. За ресурса. Руските богатства. Всичко е война за ресурси. Добре, благодаря ви, професоре, за разговора, който проведохме в минутите на Добро утро, българи.